Я, ела. Ако не ми вземете PlayStation 4 за Коледа, нито едно дете няма да получи подарък. Това не е ли майка ти? Тази Коледа кажи си ясно точно какъв подарък искаш. Забавлявай се безкрай с оптичен интернет и интерактивна телевизия с 75% отстъпка. А сега вземи и PlayStation 4 само за 24,90 на месец с празничен подарък игра Drive Club. Viva.com. Каквото искаш, когато искаш.